Слава на Бога! Останете до край, за да чуете това живото променящо поучение за слава на живия Бог. Нека да се помолим. Господи, Отче святи и праведни, Татко Небесни, благодарим Ти за този ден, благодарим Ти за Твоите милости всяка заран. Благодарим Ти, Господи, че може да застанем пред трона на Твоята благодат и да размишляваме върху Твоето животворящо Божие Слово. Дойди, Господи Исусе, мисли чрез мен, говори чрез мен. Ела, святи Божи души, помажи думите, изказани от устата ми, тъй, щото да бъдат за благословение на всеки, който ги чуе. Благодаря Ти, Господи, че Ти действаш, че Ти се движиш, че за Тебе не въжат пространство, обем и време. Благодаря Ти, че си пазиш всеки, който вярва и се бои от Тебе. Благодаря Ти, Господи, че този, който се смирява идва с прошение и просба при Тебе. Ти, Господи, ще ги изпълниш по Твоя начин. Моля се, Господи, за хората, които нямат и са в нищета, за сирачето, за вдовицата, за сиромаха. Моля се, Господи, за младите хора. Нека всеки дух на агресия в името на Исус, аз го вързвам и на Негово място отговарям. Милост, благодат. Благодаря Ти, Господи, че понякога допускаш неща в нашия живот, за да могат да ни отрезват от умайването на себелюбието. Благодаря Ти, Господи, че Твоите мисли са за добро. Оставям, Господи, хората, които ще чуят това поучение в Твоите ръце и това, което ще кажа в Твоите ръце. И Те моля, Господи, да ги благослови според богатство на Твоята слава, да им дадеш нов начин на мислене чрез Христов ум, да не би да се оплашат, Господи, от това, което предстои или от обстоятелството, което са. Благодаря Ти, Господи, че душата, която Те търси, Ти ще дадеш нова мяра вяра. За нас, Господи, е привилегия да може да се молим и да се покланяме на Теб, Всевишни Царю, Господи Исусе Христе. В името на Отца, Сина и Светия Дух. Амин. Ние трябва да разбираме, че вярата ни я дава Господ Исус Христос, но Той не може да ни я даде, когато ние вироглаво искаме да вървим и да вярваме, както разбираме. Ако ние не прекарваме време с Божието Слово, братя и сестри, приятели, познати и непознати, ние сме горди в сърцата си. И така, темата, която Бог ми даде тази седмица, се казва: преклони глава пред мене и аз ще бъда Твой благодетел, казва Господ. И основният пасаж от Святото Писание е Плач на Еремия, 3 глава, 21-27 стих. Нека да почетем Святото Писание заедно. Това си спомням, поради което имам и надежда, че по милост Господня не сме се затрили, понеже никога не секва щедростта му. Тя се подновява всяка заран. Голяма е Твоята вярност. Господ е дял мой, казва душата ми. За това ще се надявам на Него. Благ е Господ към онези, които го чакат, към душата, която го търси. Добро е да се надява някой и тихо да очаква спасение от Господа. Добро е за човека да носи хомот в младостта си. Амин. Нашата надежда, нашата вяра, нашата сила за промяна е в онзи, който беше мъртъв и оживя, който е цар на вечността, Господ Исус Христос. Ако ти не познаваш Бога, за който говоря, вечно съществуващия, всемогъщ Бог, покай се, изповядвайки с устните си, че Исус Христос е Господ, че ако ли бе славен Бог, още от преди създаването на света, смири себе си, за да изпълни волята на Отца и се въплати като човек, зачнат от Светия Дух в Девица Мария. Роди се, живя безгрешен живот, не се намери неправда в него. Бе раснат, изпи чашата за Божия гняв, която ти трябваше да изпиеш,
като плати цената за греховете ти с кръвта си, изкупи те от смъртта, за да ти подари вечен живот. Умря. Повярвай със сърцето си, че Бог Отец го възкреси от мъртвите и Господ Исус Христос е тук и сега. И Господ Исус Христос ще се върне в славата на Отца и ще се новородиш и ще се спасиш. Защото апостол Павел казва в Римляни 10 глава: с уста човек прави изповед и се спасява, и със сърце вярва и се оправдава. Но знай, ако стоиш до край, ще видиш Божието лице. Амин. Да си припомним какво означава думата благодетел. Благодетел също означава покровител и застъпник. Колко неща, приятели, може да си спестиме, ако сме готови да носим Христовия кръст. Защото това, което прави Сатана, е ние, чрез нашите действия, сами да се отдалечаваме от Господа с нашата изявена свободна воля. Затова пророк Еремия казва: по милост Господня не сме се затрили. Ние, които се наричаме царско свещенство, люди, които Бог придоби и при най-малкото земетресение в нашия живот, при най-малкият трус, сме готови първо да мислим за най-лошото, да се възгордеем, а не да кажем: Господи, стори каквото ти е угодно, само не се отдалечавай от мен. Ние, които се наричаме Божии деца и прокламираме името на Христос, сме готови да изречем неистини, да шикалкавим, като приписваме на Пресвятия Бог фалшиво дело на ръцете ни и фалшиво чувство. И когато няма сполука, дерем гралата си и викаме за благословения, вместо да обичаме правдата, да ходим в непорочност и да действаме в нашето обезсърчение с още по-голяма сила. Как става това? Чрез действието на Святия Дух. Когато човешката немощ се прояви, да оставим свръхестественото действие на Бог да свърши работата, но тогава трябва да сме дръзки в дело. Кога успяхме да се възгордеем, да тичаме към големи конференции, а да забравяме бедните хора? Верността на Господа е безгранична, но нашата вярност към Господа се измени от стереотипи и поведенчески модели, които са, приятели, антихристос. Но това всичко трябваше да стане, за да може Бог да открие на душата, която го търси, че само чрез вътрешно смирение и покаяно сърце Господ ще й даде спасение. Господ още работи чрез такива съдове, които са готови да бъдат претворени от Неговата чудна благодат. Каква хубава дума – претворени. Пророк Еремия казва: добре е за човека да носи хомот в младостта си. Еклесиаст, 1 глава, 4 стих. Едно поколение преминава и друго поколение идва, а земята вечно стои. Лесно е, когато сме млади и силни, да забравим, че Господ Исус Христос се връща скоро. Лесно може да се възгордеем и да спрем с нашите действия да почитаме Господа. Нашата слава, породени от нашите дела, може лесно да ни се отдаде на Бога и сърцето да се възбунтува, при все, че сме вярващи. И виждам все по-болно, за съжаление, тяло Христово. Когато имаше гонение в църквата, самата църква милееше за Божията слава, като се събираха в мазетата по време на комунизма. А сега, когато има свобода, какво виждаме? Разделение, разкол. Важното е да си направим по-голяма конференция от другия пастор. Важното е да направим
по-голямо събиране някъде и в същото време покаянието в човека, вярващия, го няма, защото човек започва да се хвали на каква конференция е бил. Свършиха ли се бедните хора? Свършиха ли се хората, на които трябва да се окаже помощ? Свършиха ли се хората, на които трябва да се молиш? В Матей 6 глава 1 стих. Отварям една скоба. Не съм против конференцията, но по правилния начин. Матей 6 глава по 1 стих. Внимавайте да не вършите делата на правдата си пред човеците, за да ви виждат, иначе няма да имате награда при Отца си, който е на небесата. А какво виждаме днес? Горди християни, които във взаимоотношенията са чиста, нула, зеро, на всяка манджа, миродия, винаги да кажат мнения, иначе бързат да се похвалят как и на кого са помагали, как служат. Виждат се големи в техните очи, а са готови да наложат мнението си и да разрушат Божия олтар на вяра в отсрещния човек. Не са готови да се смирят вътрешно. Виждаме и други, които ни разбират действието на благодатта и не оставят Святия Дух да ги води, а се самоводят. Не направиха ли така и израелтяните, когато излезаха от Египет, Божия народ, и когато Моисей се забави да слезе от планината Синай? В Изход 32 глава 1 стих. А като видяха людите, че Моисей се забави да слезе от планината, събраха се при Аарон и му казаха: „Стани, направи ни Бог, който да ходи пред нас, защото не знаем какво стана с този Моисей, човека, който ни изведе от египетската земя.“ Колко жалко, че в християнското сърце започва стремеж и устрем да следва човека, а не Господа. За да ни бъде Господ благодетел, и надеждата, и вярата, и упованието ни трябва да е в Него. Виждаме служения, които съвсем умишлено насочват действията си към пастора, към свещеника, към лидерите, а пък с устни почитат Господа. Това е лицемерие. Как, как дявол обърква нашата вяра, защото му позволява. Как виждаме как служители започват да обичат вниманието на другите хора, а не да го дават на Господа, на комуто принадлежи. Да, престават да говорят с хора, от които може да дойде изобличение. Как лесно слагаме нашите очаквания на човека и се превръщаме в съдници, в клюкари, в удомовачи. И това става, защото не се смиряваме пред Господа. Нека ви дам един пример. Когато се надяваме на Господ и Господ ни стане благодетел, атаки на Сатана срещу нас не ще успеят. Саул искаше да убие Давид, а Давид, когато Бог го изпита, Давид каза: „Да не ми даде Бог да дигна ръка срещу Божия помазаник.“ В Евангелието на Матей 5 глава 21-26 стих. Чули сте, че било казано на старовременните: „Не убивай, и който убие, излага се на съд.“ А пък аз ви казвам, че всеки, който се гневи на брат си без причина, се излага на съд, и който рече на брат си рака, се излага на Синедрона, а който му рече бунтовни безумицо, се излага на огнения пъкъл. И тъй, като принасяш дара си на олтара, ако там си спомниш, че брат ти има нещо против тебе, остави дара си там при олтара и иди се помири с брат си, и тогава ела принеси дара си. Помирявай се с противника по-скоро, докато си на пътя с него към съдилището, да не би противникът ти да те предаде на съдята, а съдята да те предаде на служителя и да бъдеш хвърлен в тъмница. Истина ти казвам, никак няма да излезеш оттам, докато не изплатиш и последния квадрант. Амин.
Как тогава ние, които твърдим, че имаме страх Господен, постъпваме коварно с нашите брати и сестри в Господа? Горди, а не смирени, сме готови да стъпчем другия, вместо да воюваме духовно за Него. Ако искаме Господа ни е благодетел, опора наша, първо трябва да оправим делата си пред Господа. Затова пророк Еремия казва: по милост Господня ни сме се затрили, защото познавайки Божията милост, сърцето ни не избира подмяната, а избира да живее, не избира и това да живее както си иска. Разбира, че това е гордост. Разбира да живее покорство и послушание на Божието Слово. И това е неосъзнаване, когато живеем както си искаме. Какво става? Като има богослужение, именно съединяване на поклонението на ангелите тук на земята на църква. Но това може да го разберем само когато живеем в покорност, а не както си искаме. И ако си в святото присъствие на царя на царете в богослужение, когато го прославяш с ангели, херофими и серафими, как ти после ходиш и одумваш другите хора. Все повече виждам някои пастори да се подвеждат по лъжеучение и да призовават за дарение, за десятъци, за даване. И това е гордост. Нима Господа Твоя Бог не е вложил в сърцето на вярващия човек да бъде верен към Него. Затова покайте се, Божието царство наближи. Защо вървиш против Божието суверенно действие, като призоваваш за даване, а не говориш за идищия Божия гняв и за спасението в Господ Исус Христос? Както казах, за да бъде Господа Твой благодетел, ходенето в смирение иска твърдост и себеотрицание. Днес в църквата между стените виждаме заменено свято общение на светиите, с забавления. Забравяме уния устои на църквата, където ранните християни с трепет се събираха, споделяха всичко, което имаха. Съвременните пастори, лидери се държат на страна, не са готови да обърнат внимание на всеки, а действат там, където имат интерес. Тежки са тези думи. Знам, че няма да ги чуете навсякъде, но не всеки има дързостта да ги каже. И славата е за живия Бог. Амин. И хората в църквата, заблудени, се участват в греха на пастора. Църквата е богочовешки организъм и добре е човек да знае, че освен нуждите на църквата, събраните средства трябва да отиват за благовестие. Но не за благовестие в Майами, в Лондон, а за благовестие за българския народ. Там, където Бог предопредели да се родиш. И ако нямаш за сърце за онези отхвърлените, недостигнатите, ти не си покорен на Божието провидение, на Божието промисъл за теб. Добре е да се придържаме към здравото апостолско учение в младостта си, където всичко мислим, че е разрешено, но не всичко е полезно. Псалм 14, 1-6. Безумният рече в сърцето си: няма Бог. Поквариха се, извършиха омразни дела. Няма кой да прави добро. Господ надникна от небесата на човешките чета, за да види има ли някой разумен, който да търси Бога. Всички се отклониха от пътя, заедно се развратиха. Няма кой да прави добро, няма ни един. Без разум ли са всички, които беззаконстват, които изпояждат людите ми, както ядат хляб и не призовават Господа? Ето ще ги нападне голям страх, защото Бог е в поклонението на праведните. Посрамиха намеренията на бедния, Господ обаче му е пребежище. Амин. Трябва да разберем, че за да бъде Бог наш благодетел, ние трябва да преклоним глава и да бъдем твърди във вярата, изявявайки любов и вижливост в нашите взаимоотношения. И за това с мъдрост трябва да говорим. И чуйте ме добре,
Толкова много се доверяваме на грешната си преценка и толкова много неща остават неизказани и ние се чувстваме неразбрани, подведени. Предпочитаме да сме чувствителни към човека, но не към Господа. Как да искаме да правим добро, като самите ние търсим причина да се почувстваме наскърбени, вместо да сложим хомот и да оставим всичко светско, вместо искрено да се радваме за това, че Господ умря за нас, че кръвта му ни изкупи, че сме свободни в Христос. Добро е да се надява човек на Господа и да придобива като възнаграждение духовно добруване от нашия изкупител Христос. Бог е Господ и слава да бъде на името Му, защото ни разбирайки сърцето, търсим и искаме това, което не е приготвено за нас, но благ е Господ. В гордостта си се отделяме от Господа и тръгваме уж по лесен път надолу, но не можем сами да си спрем, ако не се смирим и не извикаме за помощ към нашия Спасител. Колко е лесно да ни положиш усилия, да си готованец, консуматор в вярата. Колко е лесно да окачествяваш някой човек, без да вложиш разбиране в надеждата на душата му. Па била и тя и грешна, който има уши, нека да слуша. И когато ни проявяваме човечност и към неприятеля, не се ли превръщаме и ние самите в неприятели на Господ Исус Христос, който е праведния съдия. И пак ще кажа, 22 стих. Това си спомням, поради което имам надежда, че по милост Господня не сме се закрили, понеже никога не секва щедростта му. Нека Бог да ни благослови. И ще завърша с една молитва. Господи, Отче святи и праведни, Татко небесни, прости нас и помилвай ни, когато в гордостта си сме те отхвърли и не сме приемали Божията благодат. Научи ни, Господи Исусе, на вътрешно смирение, за съди святи души в живота в нивата на нашето сърце, в живота ни. Плодовете си, за да даваме плод и Господ Исус, Отец, да е наш благодетел. Прикланяме глави пред Теб, Всевишни Божи, и Те молим, укрепи в сърцето ни в надежда и сила, да действаме и да очакваме тихо Господа. Дай ни твърда увереност в Божието обещание, да ни би да се възгордеем и да послушаме пътя си. Благодаря Ти, святи души, че градиш нашите сърца и нищо няма да бъде същото. След тази молитва, в името на Отца, Сина и Светия Дух. Амин. Приятелю, ти, който изслуша това поучение до край, покай се, небесното царство наближи. Бог те обича. Бъди дързостен и смел. Заповядай на нашите богослужения. Църква Нов живот, град Хисаря. Долините, неделя от 10 часа. Църква град Баня Светлина, неделя от 18 часа, където твой живот ще бъде променен и имам привилегията да служа. И ще се моля за тебе и ще вярваме заедно, че Господ ще се прослави. Заповядай и в църквата, която посещавам, където може да се запознаем. Църква в Филаделфия, град Пловдив, в събота от 18 часа. И помни, Бог предопредели всички като едно тяло Христово да бъдем в Неговия дом, за да растем във вярата. И човек без църква е човек възгордял се, отсечен от благодата Христова, независимо какво Бог прави чрез него. Бъди покорен на Святия Дух и заповядай. Благодат, милост и мир върху всички нас. Нека Бог да ни благослови. Амин.